Здравейте хора, днеска реших да направя клип за играта Color Switch. Всички мисля, че знаете играта Color Switch. Вече, нали ги знаете Color Switch, новата версия спинери. Сега, чакайте, снимам, дано да се вижда хубаво. Клип. Ключ само да намерим. Кликваме върху нея. Отиваме и натискаме върху 9. Добре. Не. Не можем. Ще се махнем. Това за Велик ден не съм играл. От начало. Видяхте опенинга, който качих. Днеска много клипове казах, както сутринта. Може и днеска да направя едно видеоклипче, какво имам в моята чанта и какво има естествено на Теди партньорката ми, която днеска нещо сега в този клип не участва, който така си лежи и си играе. Добре, айде чао!